Нищо има празник на града и участваме в празник на града. Това са хората, които ни хастват. И това е концерта, който предстои. О, да. Това е специалното изложение. Младше де. Кой един нас ни вади бирите? Най-сетне пристигнахме! Една година се кана да дойда тук и най-накрая дойдох. Искам само да отбележа, че това е много голям момент за мене. Тъй като този замък постоянно нещо... Да, Владо в момента носи целия багаж и е много щастлив от този факт. Както и да е. Дойдохме! Аз и Влади приземаме крепостта. Чакай, ще да падна. Тук разни скали, разни храсти. Това стълба, няма да забелязвате. И превземаме крепостта.